И вече сме в Гьот института. Криво, гайс. Така че голямо настроение. А пък милото настроение да видим българските разборщици. Долу пък децата се учат на workshop. Така, сега да видим как е положението тук. За състояние, как сме? А така. О, привет. И така. Като за Бог. Привет, привет. Тук за локации нещо. Тук за локации всичко. Така. Браво, браво. Нека покажем. Ето показваме. Така. София Game Night. София Game Night. На 3 ноември днеска. Голямо настроение. Да, чакам се тук. Супер. Си видиш в промегато 90. Аз съм ютубър. Добре. Ясно ми е. Чао, чао. Чао, чао. Така. Голямо настроение днеска. Девелопери. Игри тук, нещо. Така. Как трябва. Така, голямо настроение днеска. Опа, тук е голямото настроение. Ето вижте, виртуална реалност. Хората наистина се радват. Така, продължаваме. О, това е таратанци. О, здравейте, таратанци. Само да кажа така, нали? Здравейте, таратанци. Хайде, поздрави. Така, продължаваме. Значи, чух, че таратанци ще бъдат на това събитие и задължително отиде до Гилдито. Очакваме. Така, бързо ли е тази игра? Ами тя е една мемори игра, просто се намираме по две еднакви изображения, така че бъдаме и на цяло картинка. Супер. И надявам се, стълно се върнахте днес супер готино. Къде ще се видите в Супер Мега Тун 90, аз съм български ютубър. Приятно ми е. Супер, на мен. Чао, чао. Чао. И така. Аз се отива. Че е голям купон днеска. Погледнете как е положението тук. С гейминг настроение. Тук иха. Тук е настроението. Така стояне. Еска голямо настроение днеска. Вижте как. Голямото настроение днеска. Топи гейм дайт. Ето вижте как хората са тук. Тук има и настолни игри, има и видео игри, има какво хората да видят. Ето, вижте какво е. Това, което виждам с очите си, това е български шутер. Точно така, Critical Strike FPS. Там са кипито, кипите са там. Това са кипи, да. Положението тук, да видим. Ентусиастите. Да, да видим тека, както винаги. Как иначе? Тук е малко класиката в жанра. Ето как е положението тук. Как хората се радват. Ей, това е истина. Така. Чакай, това е една демонстрация. Да, демонстрация на играта. Да, тя ще ме види. Да, имаме една изненада обаче. Имаме една изненада за Империя онлайн, знам, че са тук. Просто това и някакво, когато ме жега. Ще върна, става ли? Айде, отивай. Ти си Тук съм. Така, аз се лък обаче сте днеска на Империя онлайн. Аз ще на Империя онлайн и с Game of Heroes. Така че голямо настроение. Ето вижте. Аз се лък обаче подготвил нещо страхотно. Приятели, това е Аня. Аня, Империя онлайн. И Game of Heroes. Ще си видим. И така, да, на стълък е тук. О, да. Както винаги. Така. Аз си на събитие се радващо просто. Така, продължаваме. И така. Говорим само как хората са тук. Цъкват, кефат се. И така, гелиме. Тук нещо случва така, тук е колесното настроение. Браво, хората обичат колесното настроение. Аз! Че това е супер готино. Браво. Абе, поза. Така. Така много игри сега се разбира. Все такива български. Това е уникално всичко.
интересна. Тук е хоро, тук е интересна. И това е много готино. Ти сте много готино. Какво бръща ли е вашия штан? Какво бръща ли е вашия штан? Какво бръща ли е вашия штан? Къде ще се видиш? В Супер Мегатон 90, аз съм български ютубър. 27-ми ще имаме Kickstarter кампания, така че хората може да я чекуват. А, кога? Кога ще бъде? 27-ми и този месец. Къде? В Kickstarter. Kickstarter, на мене ги. Айде стей. Така, продължаваме напред и нагоре. Знам се, ок. Ей тук. До кога пи е българският гейминг? Как хората се радват, докато играят. Всичко е свързано и бълзо настроение. Лека по лека ще ги покажем. Всека трябва да минем, защото сезонно това е положението, когато си на събитие. Много игри да се казва как хората играят. Тим Пух, а така? Така, това е много готино. Що готино. Сега ще... А, ето е Бигин. Ето. Така. Ясно. Това е ясно. Привет, привет! Да. Вели макът, казвай ръп. Къде е къде? Флякво. Тара-па-па-па. Това си да. Това е за бок. Да. Това е бак, това е на винаги енс. Къде ще го става? Йоп. Чакай, малко. Да снимаш. Здрасти, какво става? Нека познаваме. Познайте певък. Ведов човек. Чакай, клава. Обаче. Знам кой си бе, Никола. Е, как си бе? Как сте бе? Ами, супер! Малко по-рано трябваше да цъкаш. Какво бъдете ли е вашия щан? Какво бъдете да цъкат свенска хората? Милши, няма име играта, много ганен етап е... Как се казва? Няма име! А, няма име! Има базуки извън земи, тъй всичко на гъде. Как сте бе, Клава? Ами, супер! Бизнеса върви! Това е игри правиме. А, така... Айде, заповядай сега! Много успехи! Мерси, мерси! Айде! Добре, добре. Заповядаме. Днес като цяла нощ е тук. Имаме много дълтки, да. Се радваме. Да се видим. Така, това си една събитие. Така. Бодови игри. Какво ли още не е? Обаче. Да. Много бордови. Много неща. Айде, успехи с играта. Как се казва. Всичко не е хубаво. Днес голямо настроение. А така, я да си отидем. Парам-па-пам, парам-парам-пам, парам-па-пам. Ама аз си отивам при Империал. Чакай сега. Днеска няма да си говорим за Империал, ма. Днеска си говорим за Game of Imperials. Да се знае. Така, първи ще се остане днеска на Империал онлайн, така че днеска е голям купон. Така, обаче аз съм подготвил нещо специално за Империал онлайн. Нещо специално. Само за щекния щанд. Говоря сериозно, да. Аз се окей, винаги подготвя. Днеска, така. Свет е за специално за Империал онлайн. Специално за Империал онлайн, специално. От Андевес е влог, специално. Специално, да, специално. Да. Защото много ви обичам. Не продължавате да правите игри. Айде, успех! Е, така се прави блок. Е, как бе? Е. Как е стана? Как е стана Game of Imperials? А, така. Само така. Играеш ли? Играя. И е само това. Играй Imperial Online и
И даже играх за квалификацията. Какво обаче не се класирахме, но нищо. Така че, ползваме Империалът специално. Както виждате, това е типичен щам за Империалът. Всичко, което виждате. Даже искам само да попробвам малко. Е, това е играта с Game of Imperials. Типична и много малко. И много, много голям купон. Мен не забравих. Ай, ти си, Ивасен. Здравей, здравей. Поздравей. А така? Не знам дали се вижда. Вижда се как. Супер. Не така ще стрелваме. Искам да попитам как е настроението към настроението днеска? Супер готвен, всички сме много щастливи за цяло събитие. Може да се види колко много хора има, просто уникално. И това е само за първа година, днес сигурно следващата година ще бъде още по-голямо. Поздравей на целия ви екип. Мерси, цялото ви студио. Супер, после искаме да го гледаме този клип. Задължително. Погледайте, всичко се пише. Да, ще изгледаме. Сега, така голото го направи. Да, когато си не забити. Да, Диане. Да, голям купа. А така, поздравяваме всички колеги на Империалът. Така. Тук е. Даже, чакай да се гледаме. Така. Както виждате, чакай сега малко така. Е, така на лапчето. Така, както виждате, тук може да видите също как се правят битките, съответно само как се правят битките в Game of Imperials като цяло. Само да уточня за тази игра, че за разлика от Imperial Online, тази игра няма World Cup. Но тя пак е средновековна игра. И въпреки това, е много по-цветна от Imperial Online. Но и двете игри аз много ги обичам. Така че голям хор. Желаваме много хора да са на вашия щам. Успей! Хайде! Така започва. Така, как си на събития. Та! Да, се лък винаги е около мощен. Това е настроението. Да. Още ще се видим как е настроението. Рисуваме, а така. Аз съм си готов. Тарапапарапапа. Знаете, се знам и знали. Така. Това е моят ландер. Ще се вижда. Това е една много готина игра. Игра. Стопо е положението много готина. Когато играта с тонни игри. Появляват се. Хората са тук, за да сега малко повече игри. Искам тук да и кажа. Тук мисля, че... Това е готина. Вече се не може. Това е много готина. Самите разработчици на този този шутер са... Сега е много готин. Ало! Привет, привет! Как сме? Така? Това е чистата игра. Може така да. Контратак. Контратак, това още така. FPS да се знае. Ние сме Seven Bulls. Seven Bulls. Аз съм голям фен на Seven Bulls вече. И очаквайте много готин клипове. Казва се, че този готин шутер много ме зарадва, значи разгледах и трейлера, много е готин. В момента мога ми. Да. В момента играят. Супер готино. От колко време я има играта като цяло? 2016 година, януари месец. Вече има над 6 милиона играча в играта. И то непрекъснато има играчи, така че... Добре, искам да попитам, че има ли Steam версия на играта като цяло? Не, Steam версия не. Това си е мобилна игра. Мобилна. Може да я пуснем след време за Nintendo Switch, но за сега е само за Android и за Apple. Мислите нещо като за eSports, нещо като за имахме нещо за евенти, нещо? Да, в момента правим договорки с Battle Fight, с ESL и евентуално може да пуснем и за България, ако решим да направим. Сега в момента се целим да направим по-популярна и в България. Понеже имаме много играчи в Америка, Бразилия, Русия, Китай. И то това е интересното, че има хора, които играят като цяло. Да, има много хора, които играят. До сега просто сме правили маркетинг в България. Но тепър ще се почваме това да правим. И пожелавам ви голям успех и много потребители. Мерси. Аз обичам българските игри. Аз като цяло съм закърмен тяко още от дълбока древност, как се казва, всеки геймър. Като цяло, като започне от първата българска игра, то естествено от днес. Но като цяло, като разгледах трейлера на вашата игра, много ми хареса. Още е цитално даст още, малко как разгледах. И първо ще разгледам малко повече.
се надявам си ще ти хареса. Благодаря на целият екип, колко сте тук? Сме двама. Кой е другия? Поздрави, поздрави на целият екип. Здравейте по Games, поздрави. Така? Еми, пожелавам ви много успехи и хубаво настроение. Чао, чао. Се гледате къде? В Супер Мега Дон 90. Поздрави. Чао. Така. Е, почне пробвам. Почне пробвам шутера. Може пробвам шутера. Цяло вечер. Да, така. Как? Така. Градо. Така. Сейчас.